Здравейте, добре дошли. Познати и непознати. Моля всеки от вас да се представи с по няколко думи, като каже най-важното нещо за себе си, което счита за важно. Стамен Тасов се казвам. Аз изглежда съм най-възрастният от всички над 60 години и докато да изразя подкрепата на над 60 годишните за вашите идеи, поздравя за прозрачния подход и за невероятния начин, по който усмирате политиците. Аз съм имал честа да бъда на доста по-ниско ниво в политиката преди много години. Иначе и аз имам там бакалавърски степени, завършил съм тук в София, имам общо около над 20 години в държавната администрация, Националния статистически институт, Министерство на финансите, Министерство на икономиката. След това имам около 10 години в чуждестранни фирми. Една японска, сигурно знаете, Sony, една американска консултантска Barents и две чешки национални фирми. Отгоре на всичко имам и 5 години в неправителствения сектор, Български форум на бизнес лидерите, с който съм много горд, неправителствена организация. Сега в момента се мъча да помагам от разстояние на синовете ми, които вместо да правят бизнес в България, да се правят бизнес в Щатите. И искам да се опитам да променя нещата, така че един ден може би някои от внуците се върнат в България, защото сега не си я допускам. Това е в общи линии. Не мога да се примиря с политическото лицемерие, което е повсеместно в сели. Опитвал съм се да правя промени, доколкото зависимо от мене. Песен съм примерно на това, че примерно в шведския парламент има 4 служебни коли, а наши има 116. Питаш защо и как. И готов съм, подписал съм всичките тук декларации, ще дам всичко от себе си да ви подкрепим, даже и да не бъда одобрен или да влизам там във вашите листи, така че може да разчитате на мен за бъдеще. Чудесно, даже минаваме към господин Тасов да хванем и поколенията. Първо ми е въпрос към вас, този, който говорим за легализирането на марихуаната, евентуално. Вашето мнение, какво би било? Съвсем стигнато. И второ имаме въпрос имате една добра идея, която бих искал пак в някои изречения да развиете. Тя касае референдумите по принцип, нали? Виждате ли ги за полезни? Каква посока, дори тук сте посочили електронен референдум? Тези две неща. Звуча много добре с електронния референдум също. Вижте, сега има и за и против за електронния референдум. Аз лично много съм разсъждавал, защото съм имал шанса да гласувам много пъти по всякакъв начин и навсякъде по различни поводи. Ако достигнем такова ниво на техническа обезпеченост, а също и образователно ниво, което ще ни позволи всеки като стане на 18 години, както си получава личната карта, да си получи и чипа, с който участва през следващите референдуми, ние може да си правим на ден по няколко избора. Тия, които искат да гласуват, се приберат вкъщи, се включат, штрак. Нали разбирате? Така както има чипове за банкиране, да кажем, или чипове електронен подпис, до 18 години получаваш този електронен подпис и ти го правиш. Аз не вярвам. Сигурно, вижте, няма нещо, което да е добронамерено и което да не бъде опорочено от някой. Нали, една капка отрова на кацата с мед е достатъчно, но това не означава да спрем да правим мед, нали, да се опитваме да го направим. Идеята ми беше тая, че информационните технологии ще дойде ден, в който те ще позволят тия референдуми, за които сега даваме щури пари по 30 милиона, нали, и повече, да могат да бъдат извършвани с помощта на тия технически средства, които и две са предпоставките. Техническа, софтуерна и образователна, защото бабата на село, тя, нали, няма да може. Но затова трябва да страшно много промени, защото той, дето говори това момче, ние харчиме по 300 милиона и даже повече 350 милиона евро всяка година в България, собствени пари на Европейския съюз, за да повишаваме капацитета на административната администрация. Да. Сега, какъв е смисъл да ги харчиш тия пари, да пращиш някой като на моите години, да го изпратиш на курс за компютърна грамотност или на курс да учи испански или английски? Той, докато не го е научил на възраст неговата, е безсмислено ли ти да чакаш той да стане на 50 години и да харчиш пари? И между другото, по тая програма най-бързо се оползотворяват средствата, така ли? Защото там най-лесно се крадат. Пишеш, че идва там някаква фирма спечели конкурса, ще обучава Ники Василев, искаше курсове по японски език да прави. Ако не знам дали го помните.
искаше администрацията да може да говори японски. Това ми е идеята за възможността, която ще дадат техническото развитие, информационните технологии за евентуално гласуване по индивидуално с съответните защити и така нататък. Вие ме питахте за марихуаната. Аз, ако ме тествате, не знам какво да отговоря, защото в 76-та година за първи път бях в Съединените щати и бях в един бар и едни служители от цирка ме поканих, вика, да излезем навънка да изпушиме по една цигара. Викам, тук се пуши, 76-та година, ще пушиме тук. Не, вика, да излезем навънка. Викам, сега защо ще излизаме навънка? Не, вика, навънка трябва да излеземе. И не знам какво съм пушил. Те излезнахме навънка да пушим и те ми даваха да си дръпна веднъж. Не знам какво съм пушил. Може и да е било марихуана, нали, разбирате? Но аз съм против всичко това, което насилствено се забранява. В Щатите, например, там до 21 години не им дават алкохол. Те като станат на 21 години, те се напиват като свине. Защото не са свикнали. Като ме видят, че на внучката й давам да си топне пръста в виното, нали, те там могат да му осъдат. Аз го правя това тук, защото аз съм сигурен, че тя няма да се напива като тях. Значи, всеко едно нещо, което е в някаква крайност, съм против него. Щатите са голем пример за крайностите, но ето, че в 5 щата мисля, че там вече разрешиха марихуаната официално да се купува и сега най-големият туристически бизнес го прави Колорадо, мисля. Колко? 14 щата ли вече станали? Аз старам информацията, пътуват хората до там, до Денвър, за да си купат, се нададат на опашка да си купат. Напротив, аз бих разрешил марихуаната, даже бих включил договор с всичките тия деца в щатите да я произвеждаме марихуаната, дето произвеждат тютюн. Тютюн е по-вреден от марихуаната, защото тя се използва за медицински цели. Нали, вместо да произвеждат картофи и тютюн там хората, да произвеждат марихуана да изкарват нещата. И петричките баби ще са по-спокойни така. България и Румъния не бяха готови за приемане. Аз това твърда, въпреки че съм взел преко участие и съм затворил 2 преговорни глави от името на Министерство на финансите, без даже да отида до Брюксел. От разстояние ги затворих. Просто защото считах, че са излишно пилене на пари да се ходи там. Но и България и Румъния се възползват. От това беше по-полезно да ни приемат, макар и неподготвени, защото сега не мога да си представя къде щехме да сме сега. Защото нямаше кой да ни напише този доклад, нали? Нямаше кой да ни го напише този доклад и да ни каже в лицето, че всичко е много, много гнило. Това е от така гледна точка положително. Но сега вече, като съм вътре в Европейския съюз, разсъждавам, че може би трябва критериите да са по-засилени, нали? И предварителната работа с другите страни трябва да е по-задълбочена, по-настоятелна. Защото грешките, които са допуснати с България и Румъния, не трябва да се допускат втори път и с други страни. Несъмнено Македония и Сърбия, това са първите страни, Сърбия първо и след това може би Македония ще трябва да влезе. Първо, защото са близо до нас. Второ, защото ние нямаме никакви различия. Аз имам роднини и братовчеди в Сърбия, имам в Македония и обратното. Не знам, даже и моите роднини от Сърбия вече се проявяват интерес да станат български граждани, може да си представите за какво става пак за македонци. Нямам нищо против и Турция. Обаче за Турция, според мен, трябва да се изчака, докато Европейския съюз не намери начин да разбива тия абсолютно капсуловани общности, които се намират в големите градове. За съжаление, това нещо ще го преживеем и ние. Ето сега тук не ме записвате, камерата работи. Ще видите как на квадрата между Мария Луиза и Женския пазар, нали, реката и центъра и халите, там ще стане един арабски квартал. Там ще стане арабски квартал, защото там се капсулова. Там улицата много често може да срещаш хора, които и да ги питаш, те не разбират български. Защото там почва да става така концентрация. Това нещо не бива, не трябва да се допусне, защото не е в полза на обществото, не е в полза на демокрацията. Доста широка тема. Тия хора са. Значи трябва да бъде намерен начин Европа да ги интегрира. Дали с образование, дали някакъв друг начин, но аз мисля, че образованието е най-мощният инструмент, измислен до сега от човечеството, да преобразяваш и да решаваш проблеми от всякакъв характер. Даже говорим и за организирана престъпност, и за корупция и така нататък. Образование, това е. Благодаря.